По-голямо или по-малко от 17? По-голямо. Имам още един опит! Положението е следното. Можеш да се откажеш сега. Да. И си тръгвате от тук с 75 000 лева. И феноменална игра, такава каквато аз не съм виждал до сега на тази сцена. Другия вариант е да продължиш да играеш, да направиш втори опит и ако познаеш, да вземеш 200 000. Третият вариант е играеш, даваш грешен отговор, разделяме 75 000 на 2 и си тръгваш с 37 500. 37 500, 75 или 200. Числото е 17. Аз нищичко не мога да те посъветвам. Ще я питам нея, защото билета е нейн. Билета е изтеглен от нея, аз играя. Трябва да се... Да се посъветват. Добре, отидете и ако искате на ухо. Не, отказваш се. Не иска. Щом не иска... Посъветвайте се. Каза, всички искат нагоре да играят. Няма да слушаме всички. Те нямат нищо общо. Всички искат. Ние тук нямаме нищо общо. Това е между вас двамата. Реши ти. Ама не ти решаваш, билета си твой. Казвай. Хайде. Не, те реши. Хайде да не ти стане. Реши ти. Участвай. Не. Ще излезе, че аз съм ви... аз ви връщам да мислите. Това са ужасно много пари. 75 000 лева имате, може да станат 37, което не са малко пари, но може да станат 200 000. Не. 200 са много, отказвам се. Не искаш 200 000 лева. Слушам я нея, тя го изтеглива. Това е. Кога друг път ще стигнем до тази сфера, аз искам да видя, ще поводея. Последно. Не дава. А тебе ти си играе, а? Не ми се играем, не става. И на мене ми си играе, ама аз въобще не съм на ваше място. И на мен ми се играем, а що не? Не дават. Така сме мъжете. Играе ни се, обаче жените не дават. Да. Що да не играе? Продължаваме. Играем. Какво мога да стане? Какво е най-лошото, което мога да стане? Това даже не е хазартна игра. Ако беше хазартна игра, може да загубите нещо. Сега може... Сега, тихо, искам да видя как стискаме палци. Искам да стане тая работа. Стига съм те мъчил вече, че жената ще се побърка. Пак от 17 сме, по-голямо или по-малко според тебе? По-голямо. Няма да го слушаш повече! 200 000 лева! Сега е добър. Сега е добър. Сега вече е добре. 200 000 лева! Рано или късно, пиленцето каца на рамото. Пълното финансово щастие. Чакайте, мъничко, само. Можеш ли да събереш това, което се случи сега в едно изречение? По-добре късно, отколкото никога. 67 години. По-добре. Друго не мога да кажа. Велико беше това, което направих. Да. 200 000 лева. Дами и господа, в
В джобовете на хората зад мен тази вечер влязоха невероятните 279 386 лева. Ненормална работа. Ако искате това да сполети и вас, задължително си вземете ето такъв билет. Билетите на Националната лотария може да намерите в търговската мрежа на Глобо, Германос, Интернет и Еврофутбол, бензиностанции Лукойл, Петрол, Еко, EasyPay, FastPay и Български пощи. С него можете да дойдете тук или пък да се настаните в нов дом, нова кола, да отскочите до Рим и Париж или пък да грабнете някои от паричните печалби за над 7 милиона лева. Утре към бялото и червеното на мартениците добавяме зелено и празнуваме освобождението на милата ми родина. А пък другата събота отново освобождаваме 9 човека от финансовите им проблеми. Сега останете с Нова телевизия. Чао!